човекът киборг. Рехабилитацията е спря. Сега танката преподава. Изключително спокойствие. Той държи, за да прави снимки. Танката е бил по толкова места, по Япония, по Испания. Аз не знам колко държави, по колкото е бил той, и от всякъде се връща с първо място. Ако си сложи всичките медали, може да тренира с тях като тежести, честно. Само да кажем, че това е 17-тия участник.